Господин Желязков, в какво настроение ви намираме? В работно. Играчите, първа победа записахме. Ами, какво да ви кажа? Започнахме от днес да мислиме за следващата среща с Австралия. Днес имаме занимание волейболно в залата. В момента започнаха да загряват момчетата. Започваме да мислиме за следващата среща. Да, минало е матч с Иран. Всичко е вече част от миналото. Можем ли да кажем, че психологически е по-леко? И вижте, със сигурност търсахме много тази първа победа, но със сигурност това няма да ни задоволи. Ние искаме срещу отбор на Австралия да направим втората такава победа. Така че със сигурност всички жадуваме и желаем да я постигнем. Има ли играчи, които биха пропуснали срещата? Ами за сега всичко е наред. Смятам, че сме добре. Нека да не дърпаме дявола за опашката. Така че. Австралийците могат ли да ни изненадат? Какво да ви кажа? Какво означава да ни изненадат? Всеки матч е сам по себе си различен, с своите характеристики. Смятам, че отбора на Австралия до сега доста ротира със състава си. Те не играят с един и същи състав от началото, така че от гледна точка на това как ще започнат, ние не можем да знаем със абсолютна сигурност. Така че очакваме различни варианти, подготвили сме се за различни варианти в тяхната игра, но като цяло смятам, че сме се подготвили доста добре. След този матч предстоят други два доста тежки с големи съперници във волейбола. Вижте, леки матчове няма в Лига на нациите. Това са най-добрите отбори в света на практика. Така че и утрешната среща не е такава. Тя сигурно не е лека. Напротив, тя е много, много тежка, много сложна. Що се отнася за следващите два матча, както казахте, за отбора на Съединените щати и Бразилия, смятам, че Бразилия в момента не се намира в най-доброто състояние, поне това, което видях вчера. Съединените щати вчера успяха да спечелят срещу Сърбия. Направиха много добри неща. Като цяло играят доста така бърз волейбол с изключително голяма скорост в атака, много добра защита. Един много труден съперник, но ще направим всичко възможно, нека да стигнем до там, да дадем най-доброто от себе си срещу тях. Домакинският фактор ще помогне ли? Ами той ни помогна в първата среща, така че се надявам да ни помогне в следващите.